Не трябва да се сещаме за доброто само по празниците, доброто излиза от сърцето на човек. В Евангелието е казано: не ни осквернява това, което влиза в нас, с което се храним или с което се обличаме, а това, което излиза от нашето сърце. Така игуменът на Гигинския манастир отец Никанор предаде основното си послание за Рождество Христово. Мисля, че който има в сърцето си добрия залог, той в през цялото време на живота си с думи, с дело, дори и в мислите си е позитивен и добър. Волята на човека е неговата способност да се изрази, да бъде подобен на Бога. Но според отец Никанор много от понятията днес са преобърнати надолу с главата. Волята е способността на човека да прави избор, способността на човека да бъде подобен на Бога. Защото без воля човек не може да изрази себе си, да изрази това, което цени. А волята ни е болна и тя е болна от греха. Нека да празнуваме Рождество Христово благодатно и духовно. Така поздравяй всички, отец Никанор. Нека положим и ние начало да отървем от себе си, да се откъснем и да отхвърлим от себе си всичко това, което през изминалата година, която завършва, ни е притискало към земята, ни е създавало неприятности в отношенията с ближния, тормозило е съвестта ни, това, което ни е карало да се чувстваме така, да срам да чувстваме от себе си. Всичко това да отхвърлим, да се молим на Бога, да се променим към добро, да изпълняваме това, което Той ни научи в светото си Евангелие.